всеки момент съдията Жозе Торес от Колумбия ще даде началния сигнал за вторите 45 минути. Всичко вече е готово и понеже не виждам промени в двата отбора, ще ви прочета още веднъж съставите. България 1 Михайлов, 3 Трифон Иванов, 4 Цветанов, 5 Хупчев, 6 Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Плечков, 10 Киряков, 16 Киряков, 20 Балъков, Германия 1 Югнар, 4 Колер, 5 Хелмер, 6 Бухвал, 7 Мьолер, 8 Хесер, 10 Матео, 13 Фьорер, 14 Бертол, 17 Вагнер, 18 Клинсман. Това второ полувреме, това толкова важно за българския футбол, второ полувреме започна. Бухвал към Фьолер в наказателното поле. Рикошет, български футболист, Трифон Иванов сложи крак на топката, ъглов удар. Три корнера изпълниха през първото полувреме германците. Това е четвъртия. Вагнер. Балаков изчисти, сега Кетлер. Фаулиран от Христо Стоичков. Мьолер. Кетлер с главата Фьолер. Бухвал. Балаков. Стоичков. И от кръка на Колер тъч. Мисля, ще се съгласите с мене с това, което казах, че това е най-силното полувреме на българския национален отбор тук. Да се надяваме, че още по-силното предстои. При малко повече шанс, българите можете и да ловят след този удар на Красимир Балаков, който срещна десния стълб на вратата на Югнер. Вагнер. Това напред за футбол. Опасно Клинсман. И това е най-неприятното и мисля, че е справедливо. Сега ще видим дали има се нарушение срещу Юрген Клинсман, но така или иначе чувствата е факт. Жозе Торес посочи бялата точка пред нашата врата. Ето ситуацията. Йордан Лешков атакува Клинсман. Доста спорно положение наистина. По-скоро за това вдигане на крак на Йордан Лешков, мисля, че Торес би могъл да даде непряк свободен удар вътре в наказателното поле. Така или иначе, обаче решението на съдията не може да бъде променено. Минутата е 48, вече 49. Лотер Матеус, капитана на германците, е за топката. Матеус. И 1-0 за Германия. Неприятно, но мисля, че не непреодолимо. Защото българите трябва да продължават да играят своята игра и да търсят своите възможности. Още веднъж повторението. Михайлов конзира в дясно. Разбира се, вратар никога не може да бъде обвиняван за дуска. Това пък е Данчо Лешков. И още веднъж ситуацията. Имаше някакво прикосновение на Лешков, който е Клинсман. И така, Германия повежда с 1-0 с гола на Матеус от Буса в 48-та минута. Сега ние всички очакваме отговора на българите Цветанов. Трябва да има и картон за Томас Хесър сега. Фаулира Цветанов в гръб. Знаете, че FIFA в това отношение е безапелационна. Задължи съдиите при всяко нарушение в гръб да следва картон. Хесър го получи. И това е трети картон за германците срещу един за нашите от началото на мача. Стоичко ще изпълни.
Стоичков. За съжаление, в стената продължава нашата атака. Костадинов. Загуби леко от Бертол. Мьолер. Фаулиране от Купчев. Правилно постъпи Купчев, защото ако бе допуснал Мьолер да го преодолее, ставаше много опасно за фаулирите. Кетър. Киряков майсторски се справи с Клинсман. Клинсман го фаулира и картон за Юрген Клинсман. Правилно, жълт картон. Тези картони недвусмислено говорят, че германците нервничат. Не само, че не са очаквали такава съпротива от българският отбор, а едва ли пък са и предполагали, че може и да ги надиграваме в определени моменти. Лечков. Долъков. Вагнер. Отново Киряков. Приятелската атака. Лечков. Долъков. Лечков потърси с едно докосване Костадинов. Бъртов. Мьолер към Матеус, който се е включил напред. Топка наляво за Томас Кетлер. Много технично се справи с Киряков. Центриране, Клинсман, право на Трифон Иванов. И сега спокойствие. Не бива така леко да бъде давана топката на германците. Сега опасно Мьолер. Отново Трифон Иванов, само пожертвователно. Голям матч на нашия стопер. Наско Сираков с пета. Много интелигентно към Йордан Лечков. Стоичков тича в центъра. Малко не достигна на Трифо, за да увладее тази топка. Сега така или иначе, нашите трябва да хвърлят вече повече усилия в нападение. Стоичков, Наско Сираков и Костадинов са футболисти, които могат да решат и по-отделно, и колективно даден матч. Виждате пак изпълнението на Лотер Матеус от бялата точка в 48-та минута. Най-неприятният момент за нас до сега. Бертол. Кьолнер. Кьолнер отново. Удар на Кьолнер, опасно. Браво, браво Михайлов. Както сподели колегата от немската телевизия АРТ, Борислав Михайлов безспорно е най-добрият вратар тук на световното първенство. Една наистина висока оценка. Също така мнението, че Красимир Балаков заедно с Георгия Хачи е пък най-добрият плеймейкър. Мьолер изпълнява корнера. Пухол с глава, нищо. Трифон Иванов. Матеус. Дълга топка, която обаче едва ли ще достигне до Мартин Вагнер. Цветанов. Долъков.
Лечков поиска топката. Белаков продължава да я държи. Сега Лечков вече. Костадинов. Трябваше да подаде на Сираков. Продължава атаката. Белаков, Стоичков е наляво. Стоичков, добре, към Цветанов. И центриране за Сираков. Подаване на Сираков. За съжаление, на няколко сантиметра от левия страничен стълб на Илгър. Още веднъж ще тази много ходове и много добра атака на българите. Жалко, че Сираков при нанасене на удара се сблъска с германски футболист. Намалко бяхме от успеха в този момент, така трябва да продължават да играят българите. А от началото на второто полувреме изминаха 10 минути. 1-0 за Германия. Съжалява за своя мал шанс Наско, но нищо, може би пък щастието ще му се усмихне при някои от следващите български атаки. А в германския отбор иска смяна, защото Мартин Вагнер може би е получил тежка контузия. Необходими при горещините тук тези спиране на играта. Сега стадиона започна да бъде заливан от така наречената мексиканска вълна. Нещо много атрактивно за зрителите. Ето го и Берти Фок, който разговаря нещо с Руди Кьолер. Футболистите, с които разполага Фокс, те ще пусне в игра или номер 2, може би най-вероятно Томас Штрунт или Андреас Бреме. Предполагам, че Штрунт ще влезе в игра. Клинсман към Бертолт надясно. Клинсман. И пак Бертолт. Много неточно в трибуните. Технично срещу Кеслер. Малко не достигна и на Сираков, и на Бълъков за тази топка. Момента трябва да се използва, защото германците сега са с човек по-малко на терена. За съжаление е грешка на Цветанов. Кеслер. Клинсман. Танко Цветанов. Много хубаво от мен е Кеслер. За нашите теча, това ще бъде смяната в състава на Германия. Както ви казах, както предполагах, Томас Штрунт с номер 2 влиза в игра на мястото на Мартин Вагнер. Томас Штрунт, 26 годишен, с 14 мача в националния отбор, футболист на Штутгарт. Купчев. Ето че и нашия либеро преминава централно и кръг на терена. Много хубаво за Танко Цветанов. Матео се срещу него. Все пак успява центрира Танко, за съжаление за фаул. Нещо интересно от статистиката през първото полувреме. В 47,8% от игровото време топката е била притежание на германците. В 52,2% на българите. Още един факт от статистиката, който говори много за това първо полувреме. Атака на Германия, Руди Фьолер отляво. Штрунт. Тегли към Бертолт.
Трифон Иванов лековато остави топката на Клинсман. Сега Колер се е включил в атака. И ъглов удар отляво на Нови Михайлов. Без да бърза, Томас Кефер отива към топката. Опасно разбъркване. Клинсман да е много близо в малкото наказателно поле. Хелмер към Струнд. Опита да прехвърли Михайлов, но Боби Михайлов не е вратар, който може да бъде изненадан по такъв начин. И каквото да стане симпатиите на зрителите на българска страна. Точно така е. При всяка добра проява на българин, стадиона избухва просто в аплодисменти. Стоичков. Загуби от Мьолер. Клинсман тръгва напред и това е вече много опасно. Браво на, браво на Боби Михайлов отново. Как видя просто, че има свободен коридор срещу него за Клинсман. Миг да се бе забавил нашия вратар и щеше да стане ужасно просто. Мьолер. Матеус. Бертолт надясно. Цанко Цветанов е срещу него. Мьолер. Възможно за контратака. Балаков. Топка за Костадинов. Не успя да овладее. Той бе това е бил в положение на досада. Побързат германците. Времето работи за тях. Имат един гол предмина. Лечков. Стоичков. И сега това е добре. Пряк свободен удар за България. На около 23-4 метра. Малко вляво от Юлгер. Точка, която е много изгодна за Христо Стоичков. Всички футболисти на Германия са в своето поле пред вратата на Илзър. Сега построява стена, която обаче Жозе Торес трябва да постави там, където трябва, на 9 метра и 15 сантиметра. Туичко. Съжаление е високо над напречната града. Позицията бе добра. Лично аз си мисля, че Стоичков трябва да опитва някои от своите опасни далечни удари с левия крак. Стана вече дума, че Филмер на няколко пъти бе доста неприятно изненадан на това първенство. Спомнете си мачовете с Испания и с Корея. Янков. Лечков. Костадинов търсеше позиция в центъра. Не достигна топката до него. Мьолер. Бертолт. Честер надясно получи топката. Но не успя да я достигне. Аут. Е,
започват поредната си атака българите. Това става в 65-та минута от започване на матча. 1-0 за Германия в четвъртфинален матч от финалите на 15-то световно първенство. Цветанов, Бълъков, Янков, Лечков, Киряков надясно, Штрум срещу него. Остеструм и тръгва в атака. Мьолер, Кефер, топка за Бертол, той или Танко Цветанов. Българина да по-съобразителен, да и фаулиран. Ираков, добре към Стоичков. И отново Раско Сираков отляво. Похва оттича срещу него. Матеус. Клинсман има празно пространство пред него. Просъка, това е Фьолер. Хеслер. И тъч за Германия. Нарушение срещу Лечко. Молоков. Фаулиран бек Раси Бълъков. Туичков. Не достигна Матеус до топката. Костадинов. Все пак намери начин да стреля. Хелмер. След човекът, който парира удара му. Сега ъглов удар за България. Това ще бъде първият корнер, който нашите ще изпълняват. Но пък има шанс някои от нашите футболисти. Има такива, които умеят да играят с глава. Толъков. Много хубаво от Трифон Иванов, при това и много атрактивно. Опита да отстрелва и Огнер, и отново аплодисменти от публиката. Виждате повторението. И още веднъж, много трудна бе позицията. Спомням си преди години Марко Ван Бастен успя да отбележи гол от такова положение срещу Реал Мадрид. Сега на нашия Трифон малко не му достигна. Матеус. Штрун. Бухвал. Киряков отново. Сега загуби от почти два пъти по-големия Бухвал. Цветанов. Мьолер. Хелмер към Штрум. И Андреас Мьолер. Добре изтеглиха нашите германци. Мьолер разбра, че и Клинсман, и Фьолер са в засада. Кефер. Мьолер отново. Сигурно ми прави впечатление, че германците предпочитат да разиграват по-дълго топката. Не знам дали това не е и от липсата на въздух. Роди Фьолер, опасно. Клинсман, двойно подаване с Фьолер. И този път наистина шанс за нашия отбор. Добре е тази германска атака. И ето, че малко не достигна на Хелмер да отбележи втори гол. Лечков. Костадинов. Хубава топка за Йордан Лечков. Юрген Колер.
играе на сигурно. Корнер за България, втория глухудър. Отново Красимир Бълъков ще изпълни. Много интересна двойка в момента представлява Пирата и Кухал. Центриране, ето възможност за удар, който премина малко край гредата. Емил Костадинов показва, че може освен бърз дрибъл да има и добър удар с глава. Спомнете си стадион Парк де Пренс, когато той отбеляза първия гол точно с глава, а сега наистина шанса не бе на негова страна. Ако топката бе в отрицанието на вратата и Угър просто ще си да извади от мрежата. А до края на срещата остават по-малко от 20 минути. Сякаш много бързо да върви този часовник. Колер фаулиран от Полуков. Виждам Ивайло Йорданов да загрява край страничната линия. Това може би ще бъде втората смяна в българския отбор. Трябва да търси Танев, разбира се, освежаване напред. Мьолер към Штрун. Егло поле. С тези сили Штрун е доста активен. Включиха няколко пъти в немските атаки от момента, в който влезе в игра. Всички положения, разбира се, германците не могат да бъдат спокойни при този резултат. Мьолер. Кесер. Много неточно с левия крак на аут. Златко Янков. Трябва, може да излъжи и съдията. Много, много технични футболисти на българския състав. Виждате с каква лекота просто разиграва срещу германците. Матеус. Штрумсен Валер, той за Матеус. Негови Лотър Матеус. Нарушението е срещу Лечко. И наведе бързо изпълнение на Сираков към Костадинов. Без шанс за Емил. Штрун. Якият след наляво. Това е доста опасно, защото Киряков не беше в своята зона. Кесер. Този път късмет не забави Михайлов, но този път късмета избяга. След бомбения удар топката попадна в мрежата, обаче има високо вдигнат плат на съдията. Спокойно, спокойно, уважаеми сънародници, втори гол няма в нашата врата. Колкото и да протестират германците, още веднъж страхотният удар на Андрея Фьолер. Очевидно, очевидно Руди Фьолер е зад защитата в момента, в който Мьолер стреля. Така че резултатът продължава да бъде само 1-0 за Германия. Туичко. Киряков. Янков. Опита да комбинира с Сираков. Бълъков. Чудесно към Киряков. Все пак успя да достигне топката. Костадинов. Бълъков. Янков. Киряков от Янко. И от крака на Штрунт. Отново оглух удар за България. Доста
доста по-отворено заиграха нашите. Просто трябва да има повече опити за удар към вратата на Илгер. Добре знаете, че гол трудно се получава без удар. Малаков. От главата на нашите сираков да изчисти на топката. Стоичков. Фаулиран от Андреас Мьолер и отново добра възможност за преход стрел на вратата. И пак, разбира се, Христо Стоичков наглазява топката. До него са и Бълъков и Сираков. Стената е на не повече от 7 метри и половина. Стоичков. Великолепен фаерия на Христо Стоичков! И това е един! Ето се и Бодо Илфер се принуден да капитулира. България изравнява в 75-та минута след чудесния удар от преходен удар на Христо Стоичков. Трябва се да влезе този гол, защото расите наистина заслужават да си играта си. Още веднъж. Ето какво значи прецизното изпълнение. Илгер просто изгледа как топката спря в неговата мрежа. Браво, Стоичков! Виждате от може би 5-6 камери как повтарят изравнителният български гол. Е отбор сме, кой каквото ще да говори. България играе силен футбол на това световно първенство. Това разбраха и германците. Сега вече започваме да гледаме по-често в часовника. Минутата вече е 77, а резултатът 1-1. Никак не бързаха през последните минути германците. Да видим дали сега ще тръгнат напред. Или може би физическите им сили няма да достигнат. Мьолер сгреши, Сираков. Костадинов бе сам надясно, иска топката. Добър пас на Сираков. За съжаление, Матеус просто грабна топката от крака на Костадинов. Въглов удар за България. Очертават се доста драматични последни минути. Ето и щастливата българска група. Бълъков изпълнява. Матео си преди Сираков, тук за България. Янков. Топка за Лесков! И гол! Пореди за България и Йордан Лесков! Ето как само за 3 минути нашите нанесаха своя невероятен, своя изключителен удар! Танцо Лесков, след като направи неволно розиви туспата, сега си го върна с ликвите на германците. Сега да видим световните шампиони 12 минути преди края какво ще направят. Още веднъж великолепният летящ плонж на Данчо Лецков. България побежда срещу Германия с 2-1. Giant Stadium е на крака. Умълчани са почитателите на немския отбор и наистина има защо. Ликуват българите, а ликуват и много американци тук. Сега вече предстои най-трудното. Последни 11 минути България побежда срещу Германия с 2-1. Фаща поредна атака към нашата врата. Мьолер. Да, но трудно се настроят към нападателна игра германците. След като просто бавиха играта през второто по време след дуспата.
Бертолд. Балаков добре изчиста напред, възможно за Емил Костадинов. Разбира се, че той е повър от това Хелмер. Костадинов в последния момент Хелмер изчисти. Сега трябва да се използва всяка възможност за контратака. Немците безспорно ще хвърнат всички зили напред. Бертолд към Кеслер. Кеслер. Опита да намери Буфон. Спокойствие, спокойствие пред нашата врата. По-малко от 10 минути според часовника тук на Джайн Стейдиум. 2-1 за България срещу световния шампион Германия. Дали пък наистина това няма да се окаже мача на века за българския футбол? Матеус. Мьолер. Бухов. Бухов влиза в наказателното поле. Там трябва да внимава пасте. Бертолд центрира. И нищо, даже имаше игра с ръка на Бухвал, който бе паднал на земята. Стоичков. Киряков отдясно. Янков. Киряков, много интересна ситуация, при която двама от определено дефанзивни футболисти, Янков и Киряков, бяха единствени в полето пред Илвер. Могат да свирят колкото си искат германците. Нашите играят просто нашата си игра. Клинсман. Струн. Матеус. Бухов. Пред дъгата. Размира се Матеус с топката. Контратака за нашите. Сираков. Топка за Христо Стоичков. Няма сигнал на Жозе Торес за нарушение. И сега нещо неприятно за апостолът си. Христо Стоичков получава жълт картон. Трябва да въздържат нервите си българите. В момента имат психологическо предимство. Още 7 минути до края на редовното време. България продължава да води с 2-1. Лечко. Силно напред, но топката е за Емил Костадинов. Матеус и Хелмер са близо до него. Удар на Костадинов по диагонала. Добър удар. И Огнер този път успя да улови топката. Мьолер. Отново Андреас Мьолер. Време, който влезе преди малко в игра. Очевидно, вече Дърси Фокс вкарва всичко каквото може на терена. Той е на път Германия да направи своето най-слабо участие на финали на световно първенство от 32 години насам. Матеус. Струн се излага сам, след като опита да надиграе нашите. Ето го Андреас Бреме. Заменил е Томас Кесър. Добре, че Кесър излезе. Много опасен футболист е той. Това е и смяната в българския отбор. Христо Стоичков ще трябва да напусне играта. Вместо него Ивайло Юрданов. Убеден съм, че тази смяна на Стоичков е продиктувана от неговата контузия. Знаете, че Стоичков непрекъснато се нуждае от инжекции, за да успокоява болката в ръка си.
още 5 минути и половина. Янков силно напред. И път за Германия. Хелмер. Колер. Матеус. Време. Михайлов. Много сигурен, даже и фаулиран от Руди Фьолер. Да, трябва може би малко Боби Михайлов да полези на земята. Нямаме никакви причини да бързаме. Още веднъж виждате, че Фьолер бе в положение на много явна засада. При отменение гол за немците, за съжаление, жълт картон за Михайло. Те тук нашите получават и като попоръчка жълтите картони, защото и Стоичков, и Трифонов, и Боби Михайлов нямат жълт картон за втората фаза на световното първенство. В тази столица са германците, толкова разумно играят нашите отзад. Фьолер към Бухвал, това е опасно. Центриране право на Трифон Иванов. И Боби Михайлов, ъглов удар. Андреас Мьолер. Още всички футболисти в нашето наказателно поле. Мьолер. Отново Трифон Иванов. Сега Бреме. Поредно центриране. Но ето, че след като страничният съдия не маркира засадата, това стори Жозе Торес. Отлично свири Жозе Торес този матч. До края на чието време остават малко повече от 2 минути и половина. Димитър Пенев. Никак не му е лесно и на него сега. Сираков потърси Ивайло Йорданов. Хелмер към Бреме. Тренули се да връща назад към Хелмер Бреме. Много умно нашите атакуват немските бранители, когато те играят с топката. Бреме. Штрунц от ляво и Лешков веднага срещу него. Штрунц, центриране. Добре, Ивайло Йорданов. Посипна да играе като защитник в мача с Мексико. Чудесни условия за контратака. Костадинов. Толаков тича в дясно. Топка за Бълъков, която обаче той не може да достигне. Минута и половина до 90-та. Това, майче, са най-меките думи. Наистина ситуацията е прединфарктна. Отново Боби Михайлов, улови топката. И ъглов удар за Германия, защото се оказа, че това е станало зад аут линията. Бреме. Право на Михайло. Отново фаулиран от Руди Фьолер. И вече започна последната 90-та минута на този матч. Междувременно и Фьолер получи жълт картон. Ето, че сме на крачка от най-голямата изненада, бих казал, в световния футбол в последните поне 30 години. Дано това да стане наистина, все още има много малко и дано този великолепен, поне до този момент, съдия Жозе Торес реши да свирне по-рано, така както на нас ни се иска. Кирякова.
Киряков. Спокойно, сега трябва просто да се задържа топката. Добре, Киряков. Продължава, фаулиран, разбира се. Няма сигнал този път на Торев. Тест за Германия. Хелмър към Матео. Янков. Много сигурно и там, където няма си германци. Мьолер спечели тъч. Редовното време вече изтече. Играе се 91-а минута на матча. 2 на 1 за България на Giant Stadium в Нью-Йорк. Време хвърля тъча. И Ивайло Йорданов. Добре изчиства Лечков. И сега чудесна възможност. Слабо Илдвер се принуди пред Ивайло Йорданов с глава да чисти топката. Още малко, още малко трябва да издържат българските футболисти. Накратка са от най-големия успех. От нещо, което едва ли някой в света на футбол е предполагал. Браво на Михайлов! Наистина и аз мога с чиста съвест да кажа, че Боби Михайлов е вратар номер едно тук в Съединените щати. Янков. Много хубаво наляво към Цанко Цветанов. Виждате, вече минута и половина си играе след редовното време. Цветанов. В крайна сметка е фаулиран. Чудесен матч и за младия 24-годишен ляв бранител. И защо каквото и да се каже за българите в този матч, все ще бъде малко. Жозе Торес гледа своя часовник. И смяна в българския отбор, разбира се, тя е продиктувана от стратегически съображения. Спестене на ценно време, Бончо Генчев замени Емил Костадинов. Талаков. И ъглов удар за България, по възможно най-добрия начин разиграват българите. Лично на мен ми се струва, че в този момент германците са се предали, нещо, което не е характерно за тях. Безспорно бяха надиграни в този матч. Лечков. Този път нарушението е на българина. А времето вече взе доста да напредва. И ето това беше всичко! Германия, световният шампион, е на колене! Поставен на колене там от състава на България! От тези великолепни, от тези невероятни български момчета! Този наистина изключителен български отбор се играе на полуфинал! Тук на най-щастливия стадион в историята на българския футбол! Тук на Giant Stadium в Нью-Йорк! Призовавам българите да се радват и да не се мразят. Голямата победа е наша. Малко е да се каже голяма. Това наистина е нещо изумително. Ето радостта на малкото България. Ето и сълзите на Юрген Клинсман. На този голям голмайстор, който обаче ще трябва да напусне световното първенство. Както и всички свои колеги. Както и капитана Лотар Матеус, който в момента не знам за какво говори с главния съдия Жозе Торес. Радостни са българите, защото това, което те направиха тук в Съединените щати, е наистина велико, наистина нещо непостижимо. България е на полуфинал на световно първенство по футбол. Радвайте се, българи! Надявам се, че ще продължаваме да се радваме и след този полуфинал, който ще бъде тук на 13-ти отново на Giant Stadium. Българският отбор показва на какво е да направи. Българският отбор достойно защити името на България.